Чистка от социалните медии. Добре, съкровища мои, днес е майлстоун, средата на този челендж. Това означава, че сме официално 15-ти ден. 15-ти ден от тази чистка. Много се радвам, че стигнахме средата на месеца, поради куп причини, но стига сме говорили, може би ще пусна един voice-over и се захващаме веднага с принтирането на лампата и базата, понеже няма много време. Трябва да се принтират. И ще прочита част от книгата, докато се принтира всичко. Айде! Добре, съкровища мои. Тук що приключиха и двата принта. Нека видим тук що прясно принтирани. Как изглеждат. Уха. Добре. Ще изчакам да изтине плочата и на малкия принтер и ще махне и базата, понеже ако го махна, предварително може да се огъне самия принт и може да доведе до някакви аномалии. Махнах базата по-рано, отколкото трябваше, понеже просто нямах търпение да я махна. Исках да видя дали ще успеят да се свържат двете. Първо да проверим дали ще влезне фасунката. Добре, кружката влиза перфектно. Влезе. Сега кабелът, добре, перфектно дори. Той, понеже кабелът е сплескан и е по-широк, отколкото е висок, малко като мене, и затова си стои в дупката. И сега е момент на истината. Дали розетката или тази част на лампата ще свържи с базата. Да проверим. Окей. Влиза, но малко трудно се плъзга. Мисля, това до някъде го очаквах. Почти влиза в базата. Оу, наживо е много готина. Дори и да не влиза базата до края, това мога да го поправя с някакви настройки и затова не се притеснявам много. Да, нека да я светнем, искам да я видя, развълнуван съм. Уоу! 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 Тя вижда ли си също на камерата? Не. Я така. Пак не се вижда много хубаво. Това е малко проблемът с лампите, че малко трудно се снимат. Не знам как да го снимам. Като се доближи. Малко да намалим яркостта. И ето да, така се вижда. Уоу. Извинете, не съм толкова структуриран в момента, но просто това също е и мой пръв поглед на лампата. И бих казал, че доста сполучлива. Добре, съкровища мои, застигна ни и краят на този продуктивен ден. Доста продуктивен бих казал. Имаме на 80% завършен продукт. Не мисля, че искам да пипам самата розетка. Мисля, че се получи доста успешно. Базата, както казах, ще трябва да променя малко настройки в моята любима програма, която ми къса нервите. От последен път съм останал с много позитивни чувства, така че и прощавам. Все пак ми позволява да правя дизайни, които аз харесвам. Съжалявам, просто съм много въодушевен от самата лампа. За първ път я виждам. Но да, това беше ден 15. Средата на този челендж. Няма да ви отъкчавам с безмислени думи, коментари на това как трябва и вие да го направите, понеже за мен всеки трябва да направи този челендж. Затова да, няма много какво да кажа, просто направете го и кажете ми как ще се почувствате след 15 дена или след 30 дена. Аз сигурно ще ви кажа след 30 дена. Но за сега се чувствам прекрасно. Не успях да прочета трета глава, понеже бях доста изморен. Историята малко се повтаря, или поне в самото начало. Повтарянето умишлено и структурно е направено, за да засили чувствата, които автора изпитва върху определени движения и политически възгледи. И до някъде парадира с някои конкретни. Но да, струва ми се интересна, всъщност става все по-интересна в интерес на истината, въпреки че ги казвам тези неща, така че искам да я прочита. Утре най-вероятно ще оправя базата на лампата и ще се пробвам да я принтирам. Настройката отнема плюс-минус 2-3 минути и самата база ще се принтира около пак час и половина. И да, мои съкровища. Достигна ни краят на това видео също. Освен краят на деня и краят на видеото. Какво съвпадение? Благодаря както винаги, че бяхте част с мене от чистка от социалните медии. Тази поредица, в която аз си правя детокс от социалните медии, в опит да вдигна моята продуктивност в сферите, които намирам за мен важни. Това беше ден 15. Аз съм Денис Спасов, както винаги. Вашият водещ, любим водещ. Нали съм ви любим? Ще ви оставя с едно послание и то е, както винаги. Предполагам, че вече знаете. Стойте продуктивни. И ще ви срещна утре, мои съкровища. До скоро!